Кейтлин е на прага на големия успех в Ню-Йорк. Тя е амбициозен моден дизайнер с бляскав живот и успешен приятел-адвокат. Но една неочаквана новина променя всичко. Смъртта на нейната баба отвежда далеч от шума на големия град. Право в сърцето на провинцията, където я чака наследствена ферма. Там Кейтлин се сблъсква с един различен ритъм на живот и се запознава с Оливър. Той е местен лекар, посветил живота си на децата със специални нужди чрез хипотерапия. Хипотерапия е лечение чрез езда. Докато е изправена пред дилемата дали да продаде фермата на корпоративни инвеститори за луксозен курорт или да съхрани семейната памет, Кейтлин започва да осъзнава, че всичко, което е мислила, че притежава в Ню-Йорк, може би не е това, от което наистина има нужда. Една история за трудните избори, лечебната сила на природата и откриването на истинския дом. Но това, което прави долината на любовта наистина специален за нас, остава скрито зад кадър. Макар историята да ни пренася в далечните американски щати, филмът е направен изцяло тук, сред красивите пейзажи на България. Любопитен факт е, че макар идеята и сценарият да са дело на британски екип, те се доверяват изцяло на българския талант за реализацията на филма. Режисьорът Тодор Чапкънов е човекът, който държи кормилото на тази международна продукция, превръщайки родната природа в автентичен декор за една холивудска история. Това е признание не само за неговата работа, но и за всички български професионалисти зад камерата, които са рамо до рамо със световните имена в бранша. В актьорския състав, заедно с британските звезди Британи Ашуърт и Макс Браун, ще видите и добре познати български лица като Атанас Сребрев и Антон Кутас. Така че, докато се наслаждавате на тази стоплеща история за любов и нови начала, знайте, че тя е доказателство за таланта на нашите кинотворци. Едно уютно предложение, което ни напомня, че понякога най-красивите приказки се раждат точно тук, у дома. Благодаря, че ни гледахте. Бъдете с нас, ще продължим да ви разказваме интересни неща от света на филмите.